Studios. Германският канцлер Ангела Меркел иска да продължи да управлява страната през следващите 4 години, т.е. след парламентарните избори през септември. Това каза тя в интервю за телевизия АРД. Никой не може да каже какво ще ни поднесе животът, но аз със сигурност възнамерявам да продължа още 4 години. Трябва да прокараме определени политики, които сме обещали на нашите избиратели. Най-вече да ограничим до минимум безработицата и да увеличим за етоста. Меркел отговаря на въпроси на водещите Тина Хасел и Томас Бауман за политиката към бежанците, за инвестициите, за търговския излишък, за отношенията с партньорите от g 20 Съединените щати и Турция. За сега канцлерът отхвърли ограничаване на броя на беженците, които ще бъдат допуснати в Германия. В това отношение тя влиза в противоречие със се своята сестринска партия от Бавария Християн-Социалния съюз, но за сега няма намерение да отстъпи. Меркел коментира и изострените отношения с Турция. Каза, че Берлин ще работи за нормализирането им, но и ответната страна трябва да положи немалко усилия. Германските депутати имат право да посещават войниците ни в чужбина. Ако такива посещения им се забраняват, то Германия си запазва правото да изтегли военните си. Анкара блокира планирано за понеделник посещение на германска делегация при войниците от Бундесфера, които служат на разузнавателните самолети АуАКС във военно-въздушната база на НАТО в Коня. След подобен отказ на Турция, Германия започна да изтегля войниците си от турската военно-въздушна база Инджерлик. Някои депутати настояват за изтегляне на контингента и от Коня.